Откриваме фотографската изложба "Отражение от миналото. Историята на Русе през фотографския обектив". Като машина на времето се връщаме във времето от преди около 80-100 години, от 1920 до към 1940 година. Разпределили сме в 6 прохода на подлеза по 6 фототабла, които са подредени по теми. Тъй като сме подбрали хубави снимки да покажем Русе в добра светлина, да отправим апел към младите да видят как града е бил много добре поставен през 20-40-те години, с една добре развита промишленост, добра градска част, с култура, промишленост. По това време града е бил един от значимите градски центрове, така че и младото поколение да може да се равнява по постиженията на нашите предшественици. Община Русе е започнала благородяването на този подлез с амбицията да създаде място за отдих и за прохлада. Това ни наведе нашето сдружение на идеята, че разполагайки с чудесни стари снимки на града, можем да допълним тая инициатива. Надяваме се да пренесем зрителя в духа на едно старо аристократично време, града от 20-те, 30-те и 40-те години. Тия прекрасни сгради, детайлите, изобщо красотата на градската среда, с надеждата, че всички ние можем да направим нещо, за да бъде града ни по-хубав и ние да се чувстваме по-добре. Тези фотографии, които отразяват миналото такова, каквото го помнят някои русенци, и вече само снимките го помнят. Русе такъв, какъвто е бил, аристократичен, който е бил с европейски дух, който е бил с отворени очи към новото. Чрез тези снимки да се разкаже на младите, на тези, които минават, както тези деца в момента с тротинетките забързано, да им покаже, че Русе някога е бил и такъв. Той е бил с аристократичната осанка, той е бил с новостите, с европейският облик.